Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 4 юни. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Още не е ясно кога ще бъде спряно движението по бетонния мост. Веднъж то беше отлагано с аргумента, че първо трябва да бъде пусната връзката Модър Царевец. Говори се за 15 юни, но всяка дата може да се окаже предпоследна. Но така или иначе, съвсем скоро нервите на живеещите в Кичука ще бъдат подложени на изпитание, което ще продължи минимум 6 месеца. Даже и пускането на Модър Царевец едва ли ще облегчи напълно ситуацията, смятат живеещите в района. Екипът на предаването «Аз е в страната на талантите» сътвори цяла поредица от празнични събития за 1 юни, които продължават дори в дните след детския ден. Един от най-големите празници, които Аси Антонова и талантливия екип направиха за децата на Пловдив, съвместно с община Пловдив, беше талантливи чудеса в деня на детето. Цветен, емоционален и неудържимо хубав празник, в който се включиха над 400 деца. В продължение на 2 часа и половина талантливите участници в празничната програма, заедно с публиката и всички присъстващи на площада Стефан Стамболов, пътешестваха през света на детството. А това пътешествие ни поведе първо към поляна, усеяна с танцуващи игличени, деца от фолклорен танцов ансамбъл Иглика. А след това и към бална зала, в която кавалерите танцуваха валс със своите дами. Изискано и стилно, въпреки невръстната си възраст, а именно децата от детска градина Слънце. И в приказката за паличка надникнахме, в която от засято в саксия семенце израснало момиченце, за да поговорим за необходимостта от подкрепа и за причастност към хората, които мечтаят да си имат дете, заставайки с целия екип зад стойност на кауза. И весели дъждовни капчици деца изпъстриха сцената ни. Те пък ни дойдоха на гости от Обединено детско заведение Доктор Едгар Борол, децата от група Радост. И много красиви фолклорни танци си имахме от децата от детска градина Малина и детска градина Вяра, и танцуващи перлички и весели дяволчета от танцово студио Windspace. Дългата ферия от танцови изпълнения се включиха и група Funky Ladies, децата от средно училище Димитър Матевски към танцова школа Терпсихора и балет Електра Мини и балет Електра Джуниор и поредица от хубави песни пък ни спяха децата от детска градина Каменица, вокална група Дановци певци и едно ангелогласно чаровниче на 5 години Емине Исмаил от детска градина Весела. Тя пък изпълни народна песен. А в края на празника прозвуча и Планетата на децата в изпълнение на талантливата Даяна Биволарска от Art Voice Center. Водеща през света на детството беше Ася Антонова от Страната на талантите, която увлече децата в игри, викторини и много изненади. На сцената пристигна един любимец на децата – бялото мече Тами, което търпеливо и обичливо се снима с всички желаещи. И ако си мислите, че след 1 юни свършват пътешествията в света на детството, не, това не е така. Очаквайте следващите талантливи, прекрасни събития на екипа на предаването «Ася в страната на талантите» с участието на талантите на Пловдив. Сред безброй малки принцеси, очарователни принцове, калинки, слънчица, иначе казано бомбонен и сладки, усмихнати деца, Ася Антонова и талантливите й приятели от Страната на талантите празнуваха 1 юни в детска градина Весела. В детска градина Весела са най-веселите усмихнати деца на света. Весела градина, весел празник! Но веселите деца пеят и то така хубаво. Децата от 4-та А и 4-та Б групи бяха подготвили песни за приятелството, за усмивката, за това колко е хубаво да си пръв в живота. А техният музикален ръководител Ивайла Тотева празнуваше, пееше и се веселеше наравно с сладките си възпитаници.
Много радост дариха на децата и талантливите приятели на предаването «Ася в страната на талантите». От приказния свят пристигна червената шапчица, която се оказа, че танцува вълшебно хубаво. А след което и една весела мажоретка увлече децата в много танци. Танци ли споменахме? Имаше много. Специално за децата от детска градина Весела, с професионален инструктор и с много усмивки. И весел клоун имаше за веселите деца от детска градина Весела. И много песни от деца таланти, от страната на талантите, от Art Boys Center и вокална група Бамбини. И гатанги, и игри, и забавление. Учителите на детска градина Весела също празнуваха с децата. Уважаеми колеги, искам да ви благодаря още веднъж за спокойната година, за разбирателството, за подкрепата, да си пожелаем едно хубаво лято, малко да си попочинем и с нови сили на есен с песен. Водещата Ася Антонова ги поведе към весел лимбо танц, в който, минавайки под вълшебната празнична арка, можеха да се намечтаят куп желания. Нали знаете, че на първоюнския празник всичко е възможно? На финала на веселието директорът на детската градина Наталия Коева поздрави и децата, и екипа си, като им благодари за спокойната, пълноценна година и пожела на всички весело лято и на добър час на децата в първи клас. Полицаи във второ районно управление задържаха извършител на джипчийска кражба в Пловдив. Усилената им работа започнала на 29 май, когато помощта им потърсила пътничка в автобус от градския транспорт. Жената разказала, че на спирка на булевард Цар Борис III Обединител установила, че от дамската и чанта липсва портмоне с лична карта, две банкови карти, около 500 лева и ваучери за храна на стойност 200 лева. След проведените активни оперативни и издирвателни действия, вчера служителите заловили автора на посегателството. В полицейския арест е отведен 62-годишен пловдивчанин с криминалистични регистрации и осъждан. Проверка на получен вчера сигнал за кражба на гориво от селскостопанска техника предприели служители от районно управление Раковски. Според предварителната информация в събота, неизвестни източили нафта за около 100 лева от резервуара на трактор, паркиран в землището на село Върбен. В хода на разследването са събрани доказателства, че посегателство е дело на двама младежи на 20 и 17 години. В първо районно управление са образувани 8 бързи производства за престъпления с наркотици. Извършителите, шестима мъже и две жени, са заловени при специализирани проверки миналата седмица на обслужената територия. В хода на процесуалните и следствени действия под наблюдение на прокуратурата, криминалистичните иззели различни по вид и количество високорискови вещества. Районна прокуратура Пловдив привлече като обвиняем ЛП на 48 години за палеж на къща. На 31 май 2024 година около 22 часа в районното управление Раковски бил получен сигнал за горяща къща, находяща се в село Белозем, област Пловдив. При пристигане на място полицейските служители установили, че пред дома се намирали собственичката на дома и нейни съседи. Те обяснили, че пожарът тръгнал от покрива на сградата. Огънят бил угасен от пристигналите екипи от противопожарната служба в град Раковски. При извършения оглед били остатъци от стъклени бутилки с парцал, напоен в запалителна течност или така наречения коктейл Молотов. По досъдебното производство е установено, че по-рано през деня ЛП отправил спрямо собственичката на къщата закани и заплахи, че ще й запали имота. Те живели наблизо и имали битов спор. В условията на неотложност е било извършено претърсване и изземване в жилище, обитаване от ЛП. От него били иззети дрехи и предмети, съотносими към извършеното деяние. С постановление на наблюдаващия прокурор, обвиняемият е бил задържан за срок до 72 часа. Защо Урсула фон дер Лайен дойде в Пловдив? Ами да подкрепи Бойко Борисов за изборите, това го знаят и малките деца. Да, ама не.
Причината председателката на Европейската комисия да дойде в Пловдив и то на Джамбастепе е съвсем друга, разкрива сайтът новинитементе.com. Точка първа в програмата е била инспекция на няколко тунела под Трихълмието. Тя е останала доволна от противоатомните скривалища и е поръчала бързото им модернизиране. За тази цел до няколко дни по сметките на община Пловдив се очаква да постъпят близо 1 милиард евро. В тези тунели Урсула планира да скрие Европейската комисия и депутатите от ЕНП малко преди да избухне Третата световна война. Войната е неизбежна, споделила е тя на ухо и трябва да се готвите за нея. На 6 юни четвъртък в 17.30 часа при фонтана Деметра в Цар Симеоновата градина ще бъде открита изложба, посветена на Пловдивския храм Свети Димитър, който беше възстановен и продължава да бъде поддържан със средства на спомоществователно сдружение Свети Димитър. Изложбата се състои от 10 пана, които проследяват историята на църквата от първото й изграждане, възкресяването й от пепелта и нейното второ възкресение с благословията на Пловдивската митрополия по инициатива и със средства на Сдружението Свети Димитър. До момента за възстановяването и реставрацията на храма, иконостаса, а язмото и при църковната къща в двора на Сдружението е вложило над 1 милион лева. Едно от паната е посветено на венецианското издание на Божественото и Свето Евангелие от 1719 година, което е притежание на Пловдивската народна библиотека и се пази в архива на отдел специални сбирки от придобиването му от библиотеката през 1922 година. Преди това е било притежание на църквата Свети Димитър. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Можете да гледате програмата ни и в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия. А от мен Илана Криста Соколова и от екипът на единствената Пловдивска телевизия. Приятни часове с програмата на Пловдивската телевизия.